Телевизия Европа, свободна зона, слушате я и в ефира на Радио Европа новините сега. Аз съм Георги Коритаров, вляво от мен Николета Стойчева, срещу нас Мира Радева. Разговор, който сега ще ни отведе към опит за една прогноза на мрачен процес. Той би бил мрачен, защото обикновено, когато говорим за популистски пробиви, опасността от такива пробиви е свързвана с нещо, което наистина е заплаха, защото популизма е синоним на антисистемността. Възможно ли е да има нов популистски пробив? Въпросът е към Мира Радева. Трябва да призная, че този процес не идва от България, не тръгва от България. Става дума за един световен процес на загуба, като че ли на идеологическите ориентири на политиката. Ако се върнем към така утвърждаването на всеобщото избирателно право като основно право, което в крайна сметка започва като процес края на 19 век, но се утвърждава през 20 век, имаме много ясни идеологически ориентири на основните партии. Така да се каже, защитници на работниците, по Маркс, нали, на сините якички, както ги наричат по-късно, на потиснатата класа, и защитници на капитала, който е по-консервативната сила, разбира се, който притежава по Маркс отново средства за производство. Този социален модел ражда много ясни разграничителни линии между ляво и дясно. И до ден днешен в политическата теория във Франция, в Англия, ориентира ляво, център, дясно. Ето и ние сега говорим модерна лява, модерна дясна. Той е базиран на тази социална структура, в която най-опозираните, най-противоречащите си социални общности са тези, които притежават средства за производство или парите, фабриките най-общо, и онези, които работят в тия фабрики, които са градско население. Този модел обаче, трябва да признаем, в края на 20 век тази социална структура беше колосално променена, защото се роди един... Значи, всъщност, всички процеси, на които станахме социални, на които станахме свидетели през 20 век, доведоха до разрастване на така наречената средна класа или на белите якички. На хората, които си вземат чантичката, отиват на работа, нито са работници, нито са притежатели на средства за производство. Интересното е, че тая средна класа изяде тази опозиция. Затова и започнаха да се раждат центристски партии, които не защитават ясно нито едната гледна точка, нито другата. Тази средна класа, нещо повече, тя изяде хляба на капиталистите. Я погледнете кои са най-богатите хора, нали, в света. Това не са хора, които притежават фабрики за производство, не в металургията, дори и в автомобилите. Да не говорим за това, че най-големите икономически пробиви ги направиха точно бели якички. Нали, в IT сектора, ами погледнете, да речем, такива мега структури като Световна банка, като, ако щете, провалите на фондовата борса с така наречените dot company, т.е. целият IT сектор. Те се оказаха по-силни, отколкото традиционните капиталисти, защото разполагат с друг вид оръжия. И тази променена социална структура нямаше как да не взриви идеологическите разделителни линии. И съвсем естествено е, в момента ние всъщност се търсим тия идеологически разделителни линии, търсим ги тия противопоставения, къде минават, в какво минават. И много често, само последно изречение, малко дълго говоря, много често стрелите, защо говорим в момента за корупция? Ами защото тая доминация на белите якички доведе до това, че хората, обикновените хора, зависят от бюрокрацията. И че дори в рамките на Европейския съюз, пък и в Штатите, една огромна бюрокрация изяжда огромен финансов ресурс. При това не е много ясно защо го изяжда. Са, колко интересно нещо обаче. Един социологически анализ на трансформацията на класическата класова структура 19-20 век, нали, нейното разместване. Така. Извода за
взривяването като последица от това разместване на идеологиите. И сега тук една голяма изненада. Когато се появява понятието джендър, съответно антиджендър идеология обаче, джендър идеология и антиджендър идеология, на пръв поглед това е нещо много извратено. Това няма нищо общо с представите до сега за идеология. Присъства обаче понятието идеология, джендър идеология и антиджендър идеология. Можем ли, изненадващо дори за нас, да потърсим нещо много позитивно в това, като опит за своеобразно разтърсване и подсещане, че трябва да се върнем към времето на идеологическото диференциране, за да си намерят местата и съответно канавите, съответните политически процеси и субекти? Това е един процес на изчистване, според мен. Първо, няма нищо лошо в идеологиите, защото идеологиите са форми, в които ние подреждаме мисленето си, точно както си подреждаме дрехите в гардероба. Нали, трябва да знаем, трябва да имаме ориентири. В крайна сметка, една пътечка на къде ни води, в това чекмедже, какво точно ще намеря. И не случайно и днеска коментираме Истанбулската конвенция, защото тя наистина разделя хората. Най-малкото, това, което аз виждам, на по-консервативни, т.е. такива, които се страхуват, че една или друга промяна нали може да ги засегне. Аз съм имала и лични спорове на тази тема и казвам, добре, ако някой е с различна хомосексуална и някакъв вид различна сексуална ориентация, на вас лично какво това ви пречи? След като става дума за една абсолютно лична, интимна сфера. Те се притесняват да настане модел на поведение. Веднага на това да ги се казва лично. Да, но дори в този аспект е доста, как да кажа, доказано е, че 10% от хората, приблизително в цял свят, имат подобни отклонения. Какво отношение има, след като става дума за един интимен процес? Винаги ми се казва, ама те, нека да си го имат той интимен процес, ама някакси да не отглеждат деца. Защото децата да може да, афишират, да не го афишират, да се крият. Всъщност, за това стои в основата на този процес, стои идеята, че различното ни плаши. Че те са различни. И щом са различни, защото дори щом са различни, значи не трябва да ги има. Трябва да се правим, че ги няма. Защото ако приемем другата теза, добре, ще станат всички хомосексуални, няма да има деца. Ще спрат да се раждат деца. И това не бих казал първо, че ни застрашава сериозно, защото все пак 90% са хетеросексуални. Но от друга страна, дори да се намали раждаемостта, се развил медицината. Да, което ми струва абсурдно, но дори дори е позитивно. Тя се е намалила в България, да. Но в световен мащаб точно обратното. Човечеството в пряк смисъл изяжда планетата. Това, което не си даваме сметка, не е проблема само за рейнфорест, за тропическите гори. Проблема е, че че цялото население на Земята от вегетарианско се превръща в месоядно. И не е проблема, че Европа яде месо, а месото, за да се произвежда месо, трябва да изсичаме планетата, трябва ни... Просто ресурса на самата планета се изчерпва, защото Земята свършва, където може да гледаме месо. Месото е енергоемко, но консумира територия, за да произведем говеда или пилета или каквото и да било. И се получава така, че в един момент, както казват, не е страшно, ако Европа яде месо. Ами като почне Китай и Индия да ядат месо. Ама Китай и Индия, между другото, Китай, нали, до неотдавна имаше политика едно дете. Да. Сега да, е политика на двете деца. И вече тръгва... в този смисъл, дори да. Намаляването на раждаемостта, аргумента, ако стигнем до този аргумент, той е глупав аргумент. Той няма основание. В крайна сметка, според мен най-важното е дали приемаме ценностите на индивида като основа
на съвременния европейски модернизъм, т.е. аз съм такъв какъвто съм и имам право да ме приемете такъв какъвто съм, или приемаме колективната опресия. Ние обществото, ние малката да, група, е ще, ти кажем, ще да. Ти кажем какъв да бъдеш. И за мен тук този дебат за Истанбулската конвенция мене така... Е, БСП като лява партия, коя те от двете позиции би трябвало да защитават. Те би трябвало, много ясно го казахме, да. Ценностите на модерността. Ами Станишев не случайно застъпва тази теза, а Корнелия за индивидуалната свобода и за правото на индивида да се самоопределя такъв какъвто е и да има същите равни права, защото ние не си даваме сметка, може би, но всъщност тези хора в момента, които имат различна сексуална, в момент, сексуална ориентация, в момента, в който ти им кажеш, абе, бъди си какъвто си искаш, ма няма се жениш. Бъди си какъвто си искаш, но няма да имаш деца. Ми ние им отнемаме основни човешки права. Да. Да се реализират като хора. Ние вече ги поставяме в някаква различна категория. Искам само да ви напомня, че само едно около 150 години ни делят от времето, когато, да речем, са разкарвали негрите от Африка и са ги третирали като вид животни, а не като човешки същества. Представете ли си? Те и хомосексуализма са го смятали за психическо заболяване, да, и са ги пращали така. Психиатрия и са ги лекували с и лекарства. И с бой, и с студена вода. Да. Това е било лечението в средните векове. Обаче това разделяне, конфронтацията около Истанбулската конвенция, заряд ли е за поява на нови идеологически модели или просто ни връщат към нещо още преди тези, които сме наблюдавали? Аз си мисля, че общественото развитие не премахва старите идеологически разделения напълно. То малко ги заличава, замазва, избоява друг тип идеологически проблеми, противоречия. Но онези, които латентно съществуват, те продължават да си съществуват, защото същото това общество е живяло в това минало и носи в себе си. И дори ако щете, не случайно се говори за диахронен и синхронен и диахронен аспект. Ако отидете, да речем, в както на мен ми се случва, в една по-дълбока провинция, да речем, там вие виждате други исторически пластове като така отношение. Е. Така е. Там вие виждате едно запазване на онази традиция, която е съществувала дори преди 100, преди 200 години, която се носи в обществото и продължава да доминира в обществения живот. Например, на еди какъв си ден, той не е празник спрямо официалния календар, но понеже е в миналото не се е работило на този ден, ами на този ден и ние тук, нашето село, не приема, примерно, да се работи. Или се прави, се извършват еди какви си ритуални действия. И в този смисъл, новите разделения, те не отмиват старите. Те по някакъв начин продължават да се съдържат в човешките отношения. Истинският проблем е, че този глобален свят, тази течаща насякъде информация, тя ни превърна всички в едно глобално село. И ние тук сме локални, като част от нашето си село, тук обаче сме засегнати от една драматична история, като например в пещерата в Тайланд да избавнем дечицата. И ние преживяваме точно толкова, защото съгласете се, едно патриархално общество, то си живее в неговата малка общност на 100, 200, 300 или 1000 души и като че ли другия свят не съществува. А сега, благодарение на глобализацията, изведнъж тия деца от Тайланд, ми те даже са ни по-важни от съседа, дали така се е скарал. Така стана през екрана на дали телевизора, майка си, или това ни стана личен проблем. Да. И това ни се случва непрекъснато. Ние всъщност вече се осъзнаваме като част от тази глобална епоха. Добре, необратима ли е глобализацията като процес, тъй като сме свидетели на опити чрез идеологически модели да се твърди, че ще има завръщане към национални пространства, национални държави. То непрекъснато държави го има. Има то го, но сега е особено силно. Самата БСП се държи като националистическа държи партия. Така. Тя има страх от всичко чуждо, от чужденците, от мигрантите. А каква трябва да е позицията на БСП за мигранти? Ами това е друг въпрос, който за съжаление не можа България да използва потенциала си.
Аз лично съм много защо? Чувствителна на тази тема. Ще кажа защо. 97-ма година бях лектор на така нареченото Синьо Алонсо, тогава, когато беше правителство на Иван Костов. И една от темите, понеже те бяха няколко поредни години, една от темите беше точно свързана с демографската политика. Това е било преди повече от 20 години. И аз тогава казах, че България трябва да използва връзката си с Европейския съюз. Тогава, точно в това управление се зараждаше, знаете, при Надежда Михайлова паднаха визите. Аз си мислих, че точно в този процес, ако имаше въобще идея за мислене какво се случва със страната след 10, след 20 години, трябваше да бъдат въведени така наречени зелени карти, трябваше да се ускори процеса на умишлено интегрирани на близки до нас общности. Молдовци, сарабски българи, украинци, македонци. Трябваше да се премахнат всички. Това и Божидар покойния днеска му разпръсват праха. Покойния Божидар Димитров защитаваше много ярко тази теза по-късно. Но и аз лично съм говорила, защото знаех, че в един момент икономическото развитие ще бъде в капана на липсата на човешки ресурс. И вече става. Това е това цяла Европа. Едва да. Го признават сега, но всъщност демографите го прогнозират още след Втората световна война рязко пада раждаемостта. Вижте, няма какво да се лъжим. Ние с Жоро Коритаров може и да докараме някой лев от пенсия. За вас няма да има. Да си го знаете. Защото аз ти го казах още преди един час. Да. Защото трябва да има младо поколение, което да плаща тези пенсии. И в този смисъл България нямаше да изпитва такъв ужасен страх от бежанците, ако беше провеждана още от времето на Костов една съзнателна политика на интеграция. Това, което направиха обаче, е да си мълчат по този въпрос. И отново бюрокрацията и белите якички да получават шанс за пари под масата. Няма какво да се лъжим. Тази трудния достъп до българско гражданство на сродни етнически групи реално храни цяла една бюрократична прослойка. Да, обаче това ражда двоен стандарт. Защото дори да приемем, че към сродни етнически групи имаме така толерантно отношение и имаме политика на зелени карти, пак се връщам към Иван Костов, само че 99-та година. Това е първия случай, когато Костов влезе в остра конфронтация, тогава мисля, че беше помощник държавен секретар на Съединените щати, Строуб Талбот беше тук и Костов категорично каза никакви бежанци от Косово. Искаха 5000 човека само. Това бяха активни бежанци. Това е най-съща монета, Шоро. Това са двете страни на една и съща монета. За това говорим. Аз не случайно казах, че ако тогава проблема беше осъзнат на правителствено ниво, цялото, трябваше да се проведе цялостна кампания и трябваше да се разбира, че хората, които идват тук, те са потенциал, те не са пречка. Еми, извинявайте, обаче селата ни са празни. Вътрешната ни индустрия не може да се развива, защото няма покупателна способност. Ти трябва да имаш хора, които ги купуват тия стоки. Нещата са толкова прости и ясни. И цикъла се затваря, защото тогава Костов постави началото, беше акламиран, приветстван заради отказа да приеме 5000 страдалци, а те бягаха от война. Полицията ги гонеше и армията на Милошевич. Сега е същото с тези бежанци. Това е отново пример за липса на политическо лидерство, защото политическият лидер, той трябва не да вижда днешния ден просто, а той трябва да вижда перспективата, трябва да вижда бъдещето, трябва да вижда какво се случва. Сега ситуацията 20 години по-късно е още по-драматична, защото ние всяка година продължаваме да губим работна сила. Продължаваме да губим и продължаваме да казваме, че всеки един чужденец, защото аз не мога да се съгласа, е заплаха. И ще ни взриви социалния мир. Ще ни вземе работата и ще взима по-висока от нашата заплаха. Къде е нашия социален мир? В това, че селата ни се превръщат, нали, в едни места, къде живеят само възрастни хора, от време на време мине някоя банда,
нали, ги понабия и пообере. И в крайна сметка, ние щем, не щем, започваме да вкарваме работници. Почваме, защото самия бизнес се задъхва. Само, че 20 години по-късно и с много трудности. Защото всъщност не сме проявили онази интелектуална воля. Как ще проявят, когато то е въпрос да ги харесват и да ги избират? Хайде сега Бойко Борисов да вкара 50 хиляди сирийци, примерно, и да ги засели. Кво ще стане? Ще падне правителството. Ще падне от власт, абсолютно. Ще падне от власт. Аз затова казвам, че трябваше цялостната идеология на този процес да бъде осъзната още преди 20 години и да системно да се работи в тази посока, да се обяснява на хората, не просто да вземем, защото то няма и смисъл, като ги вкараш 50 хиляди сирийци, примерно, те си създават собствено общество вътре. Целта е в крайна сметка да ги направим българи. Да ги интегрираме. Ще ги направим българи. Ние сега ще се опитаме след малко с Николета и с нашите следващи гости. Поне да направим българите шофьори, ако не можем да направим сирийците българи. Това ма е по-трудно, отколкото да направим сега сирийците българи. Сега ще преценим, може да се окаже наистина много по-трудно. С тези думи обозначавам поредната редовност, поредната сбъдната новинарска концепция. На всяка 28-ма минута от часа новини... 300 има и реклами. Нали не го казваме това? Не го ли казваме? Не, не го казваме. Казваме новини. Новини, добре. Новини, новини. Кажи казваме. Новини. Новини. Новини.